представителя на София, трета поредна година, Себастиан Костов, Кикбокс. Момента от към синия ъгъл на ринга. В момента на синия ъгъл на ринга от София школа по кикбокс Себастиан Костов. Убий го, Себо! Да, не знам от кой ще да разпочвам и влияти на кикбокс хората в кикбокс. Движи! Дръж краката! Дръж краката! И крака и обръщай! Браво, Сеп! Дръж го!
Равен резултат за невропния дубъл на